10 април. Землището на село Царимир, област Пловдив. Прекрасен ден за сеитба на слънчоглед в опитното поле на Ганчев и Златев ООД и Агрополихим АД. Заедно с семената внасят комбинираният тор МПК 15-40-10, от който стопаните имат отлични впечатления при зърнено-житните култури, а от 2 години и при слънчогледа. Затова и тази пролет не са пропуснали да се запасят с достатъчно количество от този универсален гранулиран тор. С него ще осигурят азот, фосфор и калий в най-усвоима форма за бърз старт и оптимално развитие на растенията. В момента извършваме сеитба на слънчоглед с приложение на МПК 15-40-10. МПК 15-40-10 е универсален тор от производствената гама на Агрополихим. Той е подходящ за слабо алкални и слабо кисели почви, което го прави универсален тор. При попадането му в почвата, гранулата се разтваря доста бързо и хранителните му елементи са доста бързо могат да се усвоят от културата. МПК 15-40-10 не се блокира в почвата и поради тази причина може да сме спокоен, че растението няма да изпита глад на фосфор и калий. Хубаво е приложението да се прави предсеитбено, плошно или както в момента го извършваме с сеитбата с торовнасене. За да получим максимален добив на това поле, на по-късен етап ще приложим ФАС Плюс за маслодайни култури, който е с висок процент набор и ще спомогне за нарастване на растителните тъкани в растението. Здравейте! Днес сме на опитното поле на фирма Ганчев и Златев ООД съвместно с Агрополихим. Сеем слънчоглед с торовнасене с тор МПК 15-40-10, производство на Агрополихим. От гледна точка на торовете, които използваме, този тор най-недопадна като комбинация, нали, съотношение азот-фосфор-калий. Затова го препоръчваме на всички колеги, нали, които искат да гледат главно маслодайни и зърнено-житни култури, като един много подходящ за тяхните поледа. МПК 15-40-10 на Агрополихим го ползваме от около 3-4 години, като главно в зърнено-житните култури и от 2 години в маслодайните. При зърнено-житните го използваме в реда директно с сеитбата, както и при слънчогледа, резултатите за нас са много добри.